Секси улич правя да. Само главичката баща. Да. И без да искам свърших там. Какво да направя? Добре е токсичен. Кай да един шамай да наместиш на темата, бе. Do you remember what happened? Last night? Do you remember what happened last night? Mary, what happened last night? Къде отиде, бе? О, шит. Както е плехондър, бе. Стои, не мога да снежа луканката, бе, човек. Ти пък в най-светлата стая влезе, човек.